Здравейте! Намирам се в особено нетипична обстановка за мен, а със сигурност и за повечето дами. Това е Халев, един сервизен център за автомобили. Помещение, което се е превърнало в малък производствен цех. И защо съм тук? Както знаем, повечето мъже, ако не всички мъже, мечтаят за хубава кола и красива жена до себе си. Истински щастливец в това отношение е Росен Даскалов, който освен на своята любима и на возилото се радва още на 2 деца и да не пропусна куп състезателни титли по автомобилен спорт. Здравейте! Здравейте! Само още нещо да допълня, че вие не задоволявате своята мечта само с личния си автомобил. Отскоро се занимавате с производство на свои модели. Аз така се водя от едно мото, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Това, което довършваме, все още сме на финалните довършителни процеси в стартирането на производство, е нещо уникално, което в България не се е правило до сега. Световен мащаб го правят единици фирми. Надявам се наистина да направим нещо, което да е полезно за хората и да е интересно. Добре, преди да издадем най-голямата атракция, да ни разкажете за двата автомобила, които виждаме зад вас и кога всъщност ви хрумна за пръв път да създадете свое превозно средство? Любовта ми към моторните спортове датира от много отдавна. От малък се занимавам с картинг спорт. Годините на прехода се налагаше да работим повече, отколкото да харчим пари за такива неща. Преди няколко години реших да започна отново с заниманията с спортна дейност. Имаме един от най-големите клубове за автомобилен и картинг спорт в България, съответно с титли в републиканските шампионати, отборни и индивидуални. Общо взето за няколко години постигнахме това, което хората в този спорт години наред се мъчат да го направят. И след като стигнахте върха, решихте, че трябва да се развивате в една друга посока? Определено опита, който натрупах за това време, ми показва, че нещата, които човек може да съчетае с любовта към спорта, с бизнес, са единствените възможни в този труден момент за развитие в световен мащаб. Така че решихме да облечем нашата идея, която е създаването на един спортен автомобил, в един по-следващ етап да го произвеждаме в малки серии за хора, които наистина обичат адреналина и високите скорости. Вие сте се състезавал с тези автомобили, нали така? Да, състезавал съм се. С единия съм шампион, с другия съм на 3-то място миналата година. Това, което виждате, че прилича на известна марка автомобил, това всъщност е автомобил тип силует, който външно прилича на дадена марка. Отдолу е с тръбна конструкция, която е изцяло разработена от нас. Оттам всъщност започнахме и разработихме тази конструкция, която е с задно разположение на двигателя, задна скоростна кутия, нищо общо няма с стандартният автомобил. Тествахме 1 година и на тази база миналата година с нашия партньор в Англия, който основно ни помага в този процес, хомологирахме рамката и шасито в ФИА, което означава, че всеки един автомобил, който е произведен от нас, може да се ползва за всякакви състезания, където и да е по света. Решението да направим такъв автомобил беше възпрепятствано от това, че в България нямаме такава машина, която да произведе формите за автомобила. Затова се наложи първо да се направим такава машина, която е уникална в България за производство на форми, които са с размерите на реални на автомобила. След като произведохме тази машина, в началото на декември месец успяхме да я подкараме да тръгнем, защото се оказа, че поколението, което е в България в момента завършило университети и така нататък, не може да работи с необходимия софтуер, така че беше много трудно да се научим всъщност да работим с нея. Декември месец стартирахме и успяхме за много кратко време да произведем първият автомобил, който представихме на най-голямото шоу в Европа, Бирмингам Ауто. В момента нашите зрители виждат снимки от това изложение.
Бяхме много така топло приети от тази затворена общност. Създавахме много контакти, много хора, които аз само съм си мечтал да срещна или да се здрависам с тях. Дойдоха лично, поздравиха ни за уникалния дизайн. Дизайнът е изцяло разработен от мен и от моите колеги в фирмата. И буквално смаяхте света. Само искам да покажем и атракцията. Всъщност виждаме основата на колата, която в момента разглеждахме на снимките, нали така? И смятам, че успяхме да заинтригуваме голяма част от мъжката ни аудитория. Ще издадете ли част от техническите параметри? Техническите параметри са за болид, който се използва както за състезания, така и в върховите спортове и за улицата, за движение по улицата. Това е двигателът е 600 конски сили, скоростната кутия е от Lamborghini. Всичко сме асемблирали, сме направили така, че да работи в едно цяло. Както казах, тръбната конструкция е хомологирана. Част от нея се произвежда в Англия, друга част да сглобяваме тук. Автомобилът ще бъде преведен в движение и регистриран в Германия, където всъщност е нашата фирма, с която продаваме крайният продукт. Само че искам тук да обърна внимание и на нашите зрители за името, което сте избрали на тази кола. Моля ви, кажете го. Колата се казва Sin, защото така всички знаем какво означава Sin на английски. Това е грях. Да, това е грях. За мен винаги това е един признат грях. Защото... Към кого? Грях към кого? Мъжете често са обвинявани в какво ли не, но когато имаме един такъв признат грях, аз според мен ние се чувстваме по-добре. Защото... И накрая само още нещо. Вашето семейство въобще как приема тази страст? Предполагам, че много време отделяте тук, за да завършите моделите. Съпругата ви как приема това? Много трудно, както всички половинки, така и моята. Всеки член на семейство има нужда от внимание, от време и така нататък. Успяваме така трудно да постигнем равновесие, но в крайна сметка това е живота, постоянна борба за опит да се постига най-доброто. Аз ви благодаря, желая ви успех и дано да съвсем скоро да завършите колата, за да можем да я покажем вече и в окончателния й вид тук на място. Само ще завърша с това, че може би жените, както и мъжете, трябва да разбираме, да умеем да разбираме своите половинки и да ги подкрепяме в техните желания, в техните намерения, дори и техните мечти. Това е за сега от тук.